Да, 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 ага. Да, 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 ага. Да, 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 ага. Да, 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 ага. Здравейте! Вие сте отново с най-гледаната телевизия Рунгел! Както виждате, нашата отпуска свърши и се питате защо съм сам? Ами сам съм, защото както бягахме за полета и моя колега се спъна и го изтърва. Изтърва го! Бяхме на море, на Балкан, къде ли не сме били, в Сливен, на Карандила бяхме, но сега ще видите, че на времето нашето предаване как се развиха там обстоятелствата. И това е. Докъде ли моя колега нещо се бави много. И аз тук не знам къде. Ето го, той пристигна. Извинявайте, че малко лицата ни са такива, но изгоряхме. Ти много си изгорял, бе. Да, виж, но са ми малко променени. Ти откраси, стана грозен. Еми малко те, да. Ти също не достъпваш, не? Но аз съм на второ място. Ами, какво да ви кажа? Беше едно невероятно преживяване с нас. Ако вие сте с нас, че се чувствате много в час. Там се срещнахме с много интересни хора на Карандила. Например с... няма да кажа с кой, защото да не стане реклама. Или да кажем. Еми няма, другия път. Ако човека се съгласи. Не, няма да кажа. Сега ще му звъннем и след малко идваме след реклами. И така, уважаеми зрители, продължаваме с нашите снимки от местата, където сме били. А това е местността Карандила. Ами да, ето сега ще накарам Стефка. Стефке, пусни ги бързо. Тут път да няма проблем. За да свършваме по-бързо, да ходим на кръчма! Добре. Значи, първата снимка, виждате, тук е Седевчо от Благоевград. Това е Кифо, а другата? Това пък до него е... Груди не е ли? Да, това е Груди и до него се намира и Сантяго, който вече не беше на гости в студиото. Да, Сантяго Лопес. Да. Така, това беше от нас, защото трябва да ходим на кръчма! И съжаляваме, че този път бяхме кратки, Защото трябва да ходим на... кръчма! Но другия път ще сме повече време заедно, защото няма да ходим на кръчма! Рунгел си би! Пана ли полета? Ами не успях, ама... Сгодите? С самосмалко. Да, Ето го Шварц, ето го, ето го. Шварц, да. А като е негър, бе? Ами това е... Да. Да, добре. Бе. Да.